Здравейте всички тук на YouTube, аз съм Иван Георгиев и сега това е следващия епизод от поредицата ми Танки онлайн. Като Clipper Game, както ви казах, той също снима на Танки онлайн. Чакай! Трябва да се риба! Сега хора ще видим тук какво има. Стоян, отиди ли си? Да. Тук има някакви усмивки си, но са тия тъпи. Ще играя на ОМАГ, някакъв меч. Не искам червените. Искам сините. Хай, романи. ОМАГ, това е руски. Това е романски сервер. Мап. И мисля, през това време не говоря нещо. Ако ми хрумне, докато се зарежда, не знам всяко. Я купиш тук. Ели ми пука. О, вижте какви яки. Това. Луна е тишината дома. О, любимкото ми. И хора, още малко и ще се зареди. И мисля да остава на пауза, защото нещо ми е лагна и мисля да остава на пауза клипа, докато не ми се махне лага. Е, не го спрях клипа, ама карайте. ОМАГ! О, вижте какъв як танк! Топа съм го променил. А само че оръжието не мога го променя. Чай, че нещо ми е лагна. Абе хора, какво става тук сега? Вижте как скочих. Я барабата. Няма да ви показвам как се прави мап, защото аз ви показах в първи епизод как се прави. Чакайте, че нещо ми е лагна. Защото така хора, тук съм, оправих си вече там какво трябва. Чакайте, ще направя така. Окей, вече го оправих много по-добре, отколкото очаквах. Чакайте сега, че нещо пак ми лага. Вижте, Happy Birthday танк. Танковете имат рожден ден. Или сървъра. Или мапа ми лагва, или сървъра. Или видеото ми. Или клипа ми лагава. Това видеото някой друг го каза. Ако падна сега тук, ще пусна някой друг мап. Ох, спирам го това. Това е тъпо, нали? Ой, е! Това е супер, сините ще бъда. О, вижте го, як има някакви тъпи очички. То път знам дали вижте мишката, защото само ми мига. Виж колко много няма да имам горе. Кристалчета. И стоп плагит. Ще оттава клипа на пауза и пак ще продък. Така хора, ето тук сме. Оправим се клипчето, всичко е наред. Но нещо ми е лагна. На Танки онлайн няма да правя геймплей епизоди, просто ще правя така епизодчета такива. Не като на игра Infiltrating the Airship. Не като та игра ще да правя епизоди. Но на Майнкрафт му направя епизоди, не знам. От поредната Майнкрафт геймплей. И чакай ли сега, какво става? Е, за един на друг ще ме убие. Що сега ми е лагана. Кристалите да ги взема.
U maj mám priateľčka, nejaká v megarmi. I tu keď mám lož. To je nový umiet. Kristalit. О, можешь забанить. Играть там, не знаю как. Что так, клипа мне пауза за малку, просто продолжим. Така, хора, и тук само за малку, да спер клипа, защото аз за малку да натисна един мръсен бутон, с който да такова, да спер клипа, нали, знаете, квадратче. Обичай там на среща има един лош, аз знам, че това е лошо, да е огромна моят приятел. И сега ще отиваме. Аз съм четвърти левел, както и Clipper Games. Спокойно, майма, чувате, защото... Така. Е, пак трябва тази клипа на пауза малко. Така, хора, тук съм свърших една работа на бързичко за малко. И сега ще убием един дето магони зад мен. Ще вземем... Е, това е силното оръжие. Е, да, лагва ми нещо. Има само 3 минути клипа ще свърши. Еми да, надявам се да не ви е харесало това тъпо клипче, в което има само тъпи лагове. Коментирайте, абонирайте се, харесайте и всичко да не ви е забавно и айде, чао!